Здравейте, казвам се Димитър Захариев и ще бъда вашия лектор в рамките на модула System Administration Fundamentals. Модулът се състои от два курса – Windows System Administration и Linux System Administration. Двата курса следват обща рамка, а именно започваме с базови неща, като инсталация, базова конфигурация на съответната операционна система, управление на потребители, управление на достъпи. След това преминаваме към управление на мрежова свързаност, услуги, софтуер и така надграждаме, докато получим една завършена картина за съответната операционна система. Модулът е насочен както към хора, които нямат познание и опит в администрирането на Windows и Linux системи, така и към хора, които вече разполагат с опит и познание в тази сфера, но искат да ги задълбочат и разширят. Така че, ако искате да разширите вашите познания в тази сфера, запишете се на модула System Administration Fundamentals. Ще се радвам да се видим!